И здравейте, геймърчета, днес ще снимаме в новото видео на канала. И да ви се извиня, съжалявам за миналия път, че не снимах на евента, защото имах проблеми с компютъра бая време. И да, наистина много ви се извинявам, трябва да се науча и на обработка малко, защото краят ми дори да тръгва, трябва да се науча малко на обработка. Защото обработката ми е лайно, буквално, все едно нищо. Скоро ще има и пак клипчета на Fortnite, да. И днес съм решил да поиграме малко на Minecraft Skype PvP, а пак другия път може да заснема пак на такова на Build Battle. Що пак не? Така. Също, ако ви харесват и видеята, можете да се абонирате, да лайкнете, да натиснете хайп бутона и да си включите камбанката за всичките известия, защото мисля да качвам вече много по-често, да правя личен контент и така нататък. Защото просто това първо, че каналът ми първо тръгва, второ и да. А тези пичове не знам как се взима такова. Никакви койнови, имам 10 койна на кръст. Ще си ден. PvP ден. И тъй като ви казах, че компютъра нали ми го е нямало от много време и като си включих Fortnite, леле такъв много бях. Не искатих да изиграя на Battle Royale и просто не мога да оцеля никой. Примах бахти ема, сторях много добре. А паса нищо. Юп. Тук няма. Аре, стига бе. Знаеш какво заминаваме ето там към Макса света? 100 пикселат на кит, на такова, не на кита, на Делфин, чак сега го виждам. Това дори майче не е пикселата, е постройка. Я. Да. Постройка. Да. Само да внимавам да не се изтрупам. Не. Ти се рай. За малко. Не, също дадох напред. Искам примерно да добавят някакви сервери, където могат да си правите 2v2, освен в Hypixel. Hypixel е невероятен сервер, но Minecraft купена по-нататък. Мах се бе. Пахти. И видяхте ли? Скочиха ми и двамата. Ако така беше, ако Minecraft го да прави така да може да се блокира също с оръжията, ще бъде мега яко. А не само същите, защото примерно целят се със стрела и блок.
И ако искате, мога да направя видео на стила времето. Че наскоро пак играх, но няма започвам от нулата, защото ще си правя нов акаунт, а пак после ме мази. Като не, че съм нещо като първо, но почти цялата ми база е пълна с секрети на 3 етажа. Това е много малко, нали? Look. 25 kills. Айде, скачи го, най-сетне. Ебе, това на видео. Тук ако го бяха направили да му да се стане, направо ще да ги разкатае до някъде. Искам да прекина някой, да ти Мазен, но... Как? Сега, за тези, които играят в Майнкрафт, искам да ми напишат в коментарите. Кое харесват повече? Лък или кросбол? Баба ти. Човек, аз лично харесвам повече кросбол, защото е по-точен. И ако искате, мога да се опитам да сваля сървъра на пакта в сезон 7, защото доколкото си спомня, наскоро майче преглеждах едни стари Майнкрафт епизоди. И така. Тук, и доколкото разбрах, майче могло да се свали, но не знам на коя версия беше. Най-много мара ето така, като ме спамат с лък. Аз ли го прекинах? Не, никой не прекинах. Не. Ерби гол! Значи, ето това на едно гума Майнкрафт се да си го правят. Като имаш такова fire damage, като скачаш не трябва, защото аз се бях засилил, бях си пуснал спринта, всичкото отгоре пак се изтропа. Лол. Лол. Бах ти топите платеняци.
Тук се опитам да играя на така, което това за мен е ужасно, но... О, това не е толкова лош начин на игра. Уга буга, уга буга, уга буга. Уга буга, уга буга, уга буга. Значи това тъпото за шифта трябва да го оправя. Уга буга. Да знаете, че ще клякам. Уга буга, уга буга, уга буга. Уга буга, уга буга, уга буга. White. Това не сте го видели. Им прекинат. Бах ти влакчето. Ну? Само да ми стреля до това, ако ме бяха излели, това ще бъде бахти в момента. Накъсвам се, накъсвам се. И драги млади зрители, дами и госпожа, това беше платеняк действие, който само кампи като... да не изпълням гадни епитети. Ама какво е това кемпече? Гадно е, ей! Ей! Ей, това меч си го наврия в устата, чести окам. Аз съм чикитайовеца. Не, дори защо се опитвам. Не. Ма и после бедала с малко фаев. Language. Защо ми пише на руски, бе? Аз като не съм на руски. Четири, 3, 2, 1, 0. Брото, не знам какво правя, честно. Аз съм много тъп човек. Дубай, това значи бай-бай! Бай-бай! Бахта, бахта. What the? Не. Това е бахта. What the?
Ус! Първата ни игра е с победа! What the fuck? Аз срещу кой се... О, то. What the... Аз натиснах леглото, бе. Са първия, чакам да честа. 5, 4, 3, 2, 1. Навиваме си ръкавете, батецецо. И идвам. Не, аз съм бахтата пак. О, майко. Или аз съм фулшит, или таката е фулшит. Знаеш какво е? Ела. Брото ме. Бате, какъв е то фулшит, бе? Пичат мен кери май. Не знам си грешката къде. Как имаш такъв ноутбак, бе? Майко, не, аз умрях. Бате, пичът има бак и ноутбак. Ще пробвам една игра без две. Някой ще дойде. Луп. Ката... Ожидание... Добре, това руски или е български мелодия? Нострадамус гаден. Аз също това играх. Бахти тюбното, аз съм бахти тюбнатия купак. Това е брото, но са знали, че просто мога да му ги щупа с... Как може да падна точно тук? Точно в тази дупчица. Белкин, бро. Белкин. Луп. Не. Това нещо шашав ли или какво? Той откъде не разбра, че ще ми гръмна. Пак ти льоловеца. Бате, откъде имате такъв ноутбак, бе? Не, брато е трагичен.
О, човек! Печат, ако стори, ведно е голямо дупа. Майко! Той брото не разбира ли с каква цел е направено? Що направих парти сейва? Не мога да си представя каква тъпня. Как ще дойдеш точно тук на агънчето? Приятели, време на малко бедвас. О, да играя Майнкрафт. Такова. Отново си е бахти неща. О, не, тям по двойки. Стинди Уапа, юахамада. Ами, тя като най-интересен свят. То скин е много як. Това ме кефи. Някой човека и започваме. Достатъчно. Ай, оглушах. Да. Сега време да ги спидран един път. Те никога. Това го мразя. Не. Не, другия път. Сега ще играя пак 2-2. Не, това съм. За малко излизам.
Пичата се казва... Зуир. Правилно ли го произнасям? Защо ми пише на руски? Брат, защо ми пише на руски, бе? Ако се питате откъде знам, че това е руски, просто знам руски. Не е много добре, но пак го знам. Чакай, що ние сме белючки. Магазин. Майко. Нямам тъпи букви. Да. Видял се. Ела, само се про. Се сави. Моля! О, чакай малко. Не. Помислих, че са не щупили нещо. Магазин. Сега ще ви разкажа играта. Таплесници, мазници и сега ще... Бирузо. Аз съм голям. Те са им го щупили, а па си стоя като бак ябката. Ела, бе. Ела. Сега, ако ме убие така, ще се килпна от играта. Майко. Не, какво? Да, защото ни е тапацитет.
Знаеш ко? Мечка страх, аз на страх. Чували ли сте това, милюто? Не ми трябва. Отивам да напавам сините говеда. Има една много хубава поговорка. Мечка страх, аз я на страх. Знаех си. Аз това го усещам. Не видях блоковете. Геймърчета, това беше от днешния клип. Ако ви е харесал, абонирайте се, лайквайте, включете си камбанката за известия. Това беше от мен.